Бях на 15 години, когато имах първата си приятелка. Живеехме в заможен квартал с много спокойни и тихи улици. Моята приятелка Кейси също живееше на няколко блока разстояние, така че можех да ходя пеша до нейния дом почти всяка вечер. В един четвъртък вечер по време на ваканцията, когато нямах нищо за правене, реших да се разходя до дома на Кейси. Беше малко късно, но нямах час за прибирането, така че нямаше значение. Скоро обаче започнах да чувам звуци около мен, главно зад себе си. Първият път, когато го чух, беше шум от храст. Просто обърнах глава за момент, без да спирам, и започнах да вървя малко по-бързо. Когато стигнах до следващата уличка, чух още един звук, като чупеща се клечка или клонка. Този път спирам и се обръщам. Всичко, което виждах, беше пустата улица и храстите, обграждащи всяка собственост, които отделяха тротуарите от къщите. Всъщност, до улицата имаше стена от храсти и не виждах никого или нищо, което да причинява странните звуци. Увеличих темпото и стигнах до последната отсечка до къщата на Кейси. Разбира се, отново чух друг звук, този път по-скоро като леки бързи стъпки. Пак се обърнах без да спирам. Нищо, никого. Сега вече можех да видя къщата на Кейси. Обадих се и тя вдигна веднага. Казах и как се плашех, защото продължаваше да чувам звуци. Преминах през храстите, обкръжаващи входа, и стъпих на нейния имот. Забелязах, че тя ме наблюдаваше от прозореца на стаята си на горния етаж. Помаха ми, докато слагаше телефона, а аз й помагах обратно. Тогава тя попита: "Кой е този човек точно зад теб?" Бързо се обърнах и видях възрастен мъж при свит на около 3 метра от мен. Изкрещях и избягах към вратата, започвайки да хлопам по нея. Мъжът ме залови и се опита да ми сложи задушаваща хватка, но скоро ме пусна и избяга бързо. Майка на Кейси отвори вратата с загрижен вид на лицето. Тя ме вкара и затвори вратата, докато Кейси тичаше към мен. Бях без дъх и чувствах как сърцето ми бие. Майка на Кейси ме прегърна и зададе няколко въпроса, след което извика полицията, за да се оплаче от опасен мъж, който се разхожда в града. Позволиха ми да пренощувам при тях за очевидни причини, а на следващия ден майка й ме закара у дома. Стрелях по прозореца си, беше вечер с зловеща буря. Всеки в семейството ми беше заед с лични занимания. Аз бях в стаята си и гледах телевизия. Родителите ми бяха в хола, гледайки някакво комедийно предаване, а сестра ми играеше видеоигри нагоре. Винаги съм харесвал бурите, защото ме успокояваха. Беше тихо, докато не чух огромен шум от прозореца си. Станах и погледнах навън. Имаше някой пред прозореца ми, но силният дъжд, който течеше по стъклото, правеше лицето неясно. Започна да тупа по прозореца ми. Изглеждаше, че вика за помощ. Отворих прозореца само малко и той изкрещя: "Помогни ми, наранявам се." Дъждът беше толкова силен, че трябваше да крещя, за да му кажа да дойде отпред. След това затворих прозореца и тичах към хола, за да кажа на татко, че има човек навън, който изглеждаше, че няма нужда от помощ, и викаше за помощ по вратата ни. Татко се канеше да отвори вратата, но аз го спрях. Казах му да почака, защото не бях сигурен, че е добра идея, когато телефонът звънна, а на телевизора се появи идентификатор на нашия съсед. Татко бързаше да отговори и когато чух да казва "няма начин", знаех, че нещо не е наред. Той затвори и каза, че трябва да стоим далеч от вратата. Нямаше да обясни защо, но погледна през прозореца, за да надникне към вратата, и каза, че е видял мъж, който се е навел и тупа по вратата, държащ някакъв голям остър инструмент. Татко изкрещя през вратата, за да каже на мъжа да си тръгне, преди полицията да е пристигнала. След това той наистина се обади на полицията и в крайна сметка мъжът навън се отказа и изчезна. Следващия път, когато проверихме, докато татко говореше по телефона с нашия съсед, той каза, че е видял мъж с бездомнически вид, който претърсва неговата плевня и заминава с голяма брадва. Полицията намери по-лудия мъж, блуждаещ по улиците,
а след няколко дни историята се появи във вестника. Чух майка си една вечер, когато бях просто малко дете, бях в хола и гледах любимата си анимация. Телевизорът беше силен, но помислих, че чувам майка си, която вика името ми отдолу. Извиках в отговор, но тя не отговори, така че реших, че може би не ме е чула. Чух я да вика отново, така че отидох надолу в мазето. Светлините бяха изключени, така че в средата на стълбите извиках на мама. Тя не отговори. Нямах представа къде би могла да ме вика, но едно беше сигурно – тя не беше в мазето. Започнах да се връщам нагоре по стълбите, но точно преди да стигна до последното стъпало, чух гласа на майка ми отново, идващ от дъното на мазето, който вика името ми. Погледнах в тоталната тъма. Изплашен, се втурнах обратно нагоре, почти плачейки, за да се обадя на мама. Тя се спусна по стълбите отгоре, а аз изкрещях, че нещо отдолу вика името ми и звучи точно като нея. Тя ме увери, че не ме е викала. Тя отиде в мазето, за да провери и ме успокои, но не се чувствам облегчен. Сигурен съм, че не ми вярваше. Защо би ми вярвала? Бях просто дете, но все още знам, че чух това, което чух. Рицарят, моят дядо, наскоро ми разказа история за рицар, който обикновенно разхождал кучето си. Той имал малко Бостън терие на име Шери, назован на Honor Were Past. Моят дядо живее на около 2 часа разстояние от нас, на ферма, където не се случва много. Живее с жена си, Мериан, с която се оженил преди около 15 години. Всеки ден Мериан водела Шери на сутрешна разходка, докато дядо ми на вечерна разходка по време на залеза. Дядо ми разхождал Шери в покрайнините, които бяха в близост до гората, на територията на собствеността им. Видях човек, преминаващ по пътя, към когото Шери инстинктивно начала да лае и да ритмично опитва да се приближи, като повечето кучета правят, когато видят непознати. Дядо ми здраво се поздрави с непознатия с голям капак, но непознатият просто мина покрай него, без дори да го погледне. Така че той и кучето продължиха разходката си. Шери се обръщаше от време на време и лаеше, но дядо ми беше там, за да я успокоява и да я натиска по тревата, за да продължат напред. В крайна сметка, дядо ми се обърна обратно, за да види какво може да лае Шери. Непознатият, когото бяха минали преди известно време, наблюдаваше ги отзад, скрит зад дърво на около 15 метра разстояние. Дядо ми реши да ускори крачките си колкото можеше. С оглед на напредналата си възраст, той винаги носи спрей за пипер в голям джоб на якето си, за всеки случай. Той беше по-близо до дома, когато изведнъж чу звук от чупене на листа зад себе си. Но преди да успее да се обърне, усети топлината на ръка, покрила устата и носа му, така че да не може да крещи или да диша. Дядо ми разказа, че беше чул как Шери лае и хапе непознатия, което може да е помогнало да облегчи захвата на мъжа. Дядо ми казва, че се борил да извади спрея за пипер от джоба си, но когато успял, пръснал поне 10 пъти и продължавал да пръска, дори след като мъжът, който го държеше, го оставил да избяга. Дядо ми тича с всичка сила обратно към дома и успешно стигна там в безопасност. Фалшива глава израснах в Калифорния през първите 14 години от живота си. Нашият квартал не беше най-добрият, главно защото беше известен с присъствието на Крипс, една от най-големите улични банди в Лос-Анджелис. Моят най-добър приятел, когото винаги наричах Стиви Д, живееше 2 врати по-далеч. Имахме и други приятели, разбира се, но често просто се събирахме двамата. Обикновенно карахме колелета около града или играехме видеоигри, основни дейности за деца. Когато бяхме на 12 години, се разхождахме с велосипедите си по нашия квартал една вечер и решихме да посетим известен изоставен дом. Беше неработещ и незаселен от години, защото по някаква причина никой не го е купил. Когато стигнахме пред къщата, Стиви посочи прозореца и каза: "Погледни!" Приближих велосипеда си по-близо до прозореца и фокусирах погледа си. Видях някой, който наднича през прозореца. Не можах да кажа дали гледа нас,
но определено беше лицето на човек зад завесите. Това беше изключително странно, като се има предвид, че мястото беше пусто в продължение на години. Останахме да гледаме по-дълго, отколкото би трябвало, и забелязахме нещо друго. Личността не движеше лицето си. Приближихме по-близо до празния вход. Когато пристигнахме, изглеждаше, че е декорация за Хелоуин или нещо като фалшива глава. Това означаваше, че някой е влязъл в къщата, за да я сложи там. Стиви и аз, като палави деца, решихме да се промъкнем отзад и да проверим мястото. Скрихме колелата си зад голям храст до къщата и влязохме в двора. За наше очудване, задната врата беше отключена, но след малко мърморене не беше толкова изненадващо, предвид, че някой очевидно вече е влязал, за да постави тази декорация. Влязохме в къщата предпазливо, без да искаме да включим светлините и да разкрием, че сме там. Беше тъмно, но не напълно черно, така че успяхме да се разходим из къщата. Първо отидохме в хола, защото искахме да разгледаме фалшивата глава на прозореца. Миризмата в стаята беше наистина лоша. Затова хванах главата от прозореца и я освободих новините, ахвайки. Освободих я не защото беше ужасно тежка, а защото се чувствах като истинска кожа. Видях, че от долната част на главата, която беше на пода, течеше тъмен флуид. Беше кръв, беше истинска човешка глава. На тавана над нас имаше два дупки от куршуми. Стиви и аз се вторачихме един в друг с отворени усти. Изтичахме към задната врата и се запътихме на велосипедите си, за да се отърсим от ситуацията колкото се може по-бързо. Всеки в нашата непосредствена околност скоро разбра, че главата е принадлежала на жертва на Крипс и щеше очевидно да я поставят там като послание. Не вярвам, че някой е знаел цялата история, но имаше голям шанс, че който и да е поставил тази глава, все още беше в къщата, тъй като Стиви и аз чухме щракане на стълбите над нас, сякаш някой слиза по стълбите. Клорокс година назад един мъж се появи на вратата ми около 9:00. Той почука на вратата, затова извиках мама и тя излезе да види кой е. Просто искам да кажа, че живеем в селска местност, така че такива посещения са изключително необичайни и странни. Човекът говореше с мама за стартирането на малък бизнес. Питаше я дали харесва продукти, направени в САЩ, и след това и подаде контейнер с Клорокс като проба. Той се върна в минивана си и отвори, за да извади уж прахосмукачка. Когато майка ми видя 5 други мъже вътре, каза ми да бягам да взема мобилния си телефон, тъй като нямаме стационарен. Не можех да го намеря, затова взех ножа си и се скрих за тъгъла. Тя изсипа контейнера навън и им каза, че трябва да напуснат собствеността й и че ще се обади на полицията. Те бързо напуснаха двора и никога не сме виждали колата отново. Ски в дива природа винаги съм бил ентусиаст на екстремните спортове от малък. Катерене, парапланеризъм, гмуркане. Въпреки това, винаги съм бил запален скиор. Обикновено ходех на ски в дива природа поне 10 пъти на сезон, понякога с приятели, понякога сам. Приятелят ми, който се казва Хю, се съгласи да дойде с мен да правим ски и лагеруване, което в практиката означава ски в неотбелязани или непатрулирани области извън ски курортите. Беше 3 часа шофиране и доста терен преди да стигнем до хълмовете. Паркирах камиона си в подножието на място пълно с хълмове, но също така спрях, защото не можех да шофирам по-нататък заради многото дървета. Хю и аз започнахме да разтоварваме всичко от камиона, включително ски и къмпингиращо оборудване. След това вървяхме около 1/4 миля, което беше огромно препятствие, предвид всичко, което носехме. Намерихме идеално място за лагер близо до основата на хълм и на поляна между дърветата. Първият ни приоритет беше да поставим палатката и да разопаковаме спалните чували и оборудването. Когато всичко беше готово, започнахме да се катерим по хълма, за да изследваме района. Направихме значителни обиколки, но също така карахме ски умерено.
В един момент, докато се спускахме по по-голям хълм, Хю и аз се разделихме. Предположих, че ще го намеря в долината или че просто ще се срещнем по-късно. Проверих радиостанцията си, но той не отговаряше, което означаваше, че може би все още се спуска. В един момент, докато ходех с ските си в подножието на хълма, срещнах друг човек, който си караше ски. Изглеждаше много приятелски настроен под маската си за ски, попита за най-добрите хълмове и дали лагеруваме. Имаше ски, прикрепени към оранжева раница. Показах му хълма, от който току-що се изкачих, и също посочих посоката на лагера ни. Той каза, че той и съпругата му се опитват да намерят добро място за лагеруване близо до други хора и попита дали мога да ги заведа до нашия лагер. Въпреки че наистина не исках да се връщам там, почувствах, че съм длъжен да бъда добър самарянин и да помогна на този човек и неговата съпруга. Взех радиостанцията отново и ги уведомих, че се връщам към лагера за малко. Започнах да ръководя човека, който беше зад мен, когато изведнъж започна статично връщане към радиостанцията ми. Изглеждаше, че някой, вероятно Хю, се опитва да говори с мен, но връзката беше лоша и нямаше много, което мога да направя, освен да се върна назад по-късно. След като вървяхме известно време и водихме малки разговори с мъжа, стигнахме до лагера. Обърнах се към него и се усмихнах под маската си за ски, което веднага разбрах, че е безполезно. Изглеждаше много благодарен към мен и съпругата си и накрая го попитах къде е съпругата му. Той не отговори. Започна да се приближава към мен. Отначало не си мислех нищо, но по някаква причина нещо в ските и раницата, които носеше, ми привлече вниманието. Изглеждаха, че са на Хю. За един миг се замислих дали това е Хю, дали си прави шега с мен. Но не можеше да бъде. Гласът му беше различен от този на Хю. Мъжът беше само няколко метра пред мен и започна да увеличава темпото си в по-заплашителен начин. Паникьосах се и нахлух в палатката, за да търся пистолета за сигнални ракети. Мъжът хвана крака ми, който стърчеше извън палатката, а след това усещам остра, интензивна болка в крака, сякаш бях ударен с електрошок или горещо. Изкрещях от болка, докато успях да извадя пистолета за сигнални ракети, насочих го към мъжа. Той веднага направи крачка назад с вдигнати ръце и тогава забелязах ножа, дълбоко забит в крака ми. Поръчах на мъжа да ми каже къде е приятелят ми. Той бързо отговори, че е в близост до подножието на хълма, където го срещнах. Казах на мъжа да остане на мястото, докато се обаждах на 911 за незабавна помощ, но той бързо се изплъзна, докато бях на телефона. Почти чувствам, като че съм чакал завинаги на студено с разконтузен крак, докато накрая усетих облегчение, чувайки звука от спасителен хеликоптер, който минаваше над нас, и изстрелях сигнална ракета. Не може да повярвам, че всъщност бях спасен с хеликоптер, който помогна да се открие приятелят ми, лежащ в снега на половината път по хълма. Той беше в безсъзнание и също беше получил 2 рани от нож на крака и беше ограбен. Опитал се да говори с мен през радиостанцията, докато губеше съзнание, но връзката беше лоша. Ние двамата отидохме в болницата, но сега сме добре. Сериен изнасилвач живея в малък университетски град. Комплексът от апартаменти, в който живеех, беше на кратка разходка от зоната с баровете и центъра на града. Една седмица вечер излязох на нашия балкон, за да изпуша цигара или 2, докато учех до късно вечерта. Взех учебника си и седнах на стъпалата, докато пушех. Младо момиче, което никога преди не бях виждал, но което живееше наблизо, пристигна самостоятелно от центъра на града. Беше видно, че е била пила малко. Влезе в своя апартамент и току-що затвори вратата си, когато човек, който се появи от нищото, почука на вратата й. Тя отвори и забеляза, че той се представи, което изглеждаше странно, като се имаше предвид, че беше 2:30 през нощта. Кой се представя на непознат в такъв час? Реших да остана и да наблюдавам. Те разговаряха повече от 10 минути. По-късно тя разказа, че се е усетила колко странна е ситуацията, но не знаела как да прекъсне разговора.
Той направи необичайните неща, като 3 пъти й играл с косата и се опитвал да се приближи бавно към нея, стоейки на прага. Уверих се, че правя шум с книгата си, за да знае, че съм там, и той изчезна също толкова внезапно, колкото се появи. Извиках полицията и няколко дни по-късно ни помолиха с пострадалото момиче да направим рисунка с художник. След като рисунката беше публикувана, получихме много обаждания. Човекът беше добре известен престъпник, който следеше жени, които се прибираха от баровете, представяйки се за такси, предлагащо превози. Това момиче беше голямо късметлийка, че живееше така близо до баровете, което възпрепятстваше изпълнението на обичайният му план. Craigslist. Използвал съм Craigslist само веднъж в живота си и това преживяване не беше приятно. Ето какво се случи. Имаше обява за маса за пинг-понг, която исках да купя за мен и съквартиранта си, така че се уговорихме да отидем да я вземем още същата вечер. Трябваше да сваля задните седалки от камиона си, за да мога да я превозя. Пристигнах в дома на продавача и изпратих съобщение «Тук съм». Видях, че вратата се отвори. Затова излязох от камиона и бързо тръгнах към входната врата, за да го поздравя. Изпънах ръка за ръкостискане, но той явно не го забеляза. Затова след няколко неловки момента свалих ръката си. Той ми каза с дрезгав глас на пушач, че трябва да го следвам в мазето. Цялата къща имаше странна миризма, не точно неприятна или тревожна, просто нещо, което напомня на дим в тъканта. В мазето имаше маса за пинг-понг, точно в центъра на стаята. Изведнъж той каза: «От дяволите забравих да взема ракетите», и побърза нагоре по стълбите, молейки ме да изчакам там. Изчаках известно време, защото предположих, че той е загубил ракетите и е трудно да ги намери. Започнах да разглеждам малко мазето, разглеждайки снимките. Беше странно, защото имаше рамкирани снимки около мебелите, но всички те бяха снимки на него сам, без други хора. Имаше една снимка с куче, но това беше всичко. Трябваше да чакам около 10 минути и той все още не се върна, затова реших да бъда още по-любопитен. Имаше стая за пране, склад в задната част на мазето, която започнах да разглеждам. По някаква причина в чекмедже на работната маса открих отворени полароидни снимки, но те бяха ужасяващи и тревожни. Всички те показваха малко момиче, вързано на стол с уста, покрита с лента. Имаше и жълти папки, подредени от А до Зета. Нямах смелост да ги отворя, за да видя какво има вътре. Взех телефона си, за да снимам съдържанието на чекмеджето, и планирах да го изпратя на приятели веднага, но нямаше сигнал в мазето. Явно беше време да се измъкна оттам. Изтичах към вратата на върха на стълбите, но за моя ужас тя беше заключена. Докато се опитвах да завъртя дръжката, чух дълбокия му глас от другата страна на вратата. Той се извини, казвайки, че вратата случайно се заключила и че бързо ще намери ключа. Не отговорих. Разгледах ключа обстойно и се върнах към работната маса. Взех 3 различни отвертки и се опитах с всяка от тях да отключа ключа. Най-малката пасна в правоъгълния отвор на ключа, което ми позволи да го превъртя и отключа вратата. Не се обърнах назад, докато се отпусках към камиона. Не се обърнах, когато карах право към най-близкото полицейско управление, където показах снимките, дадох адреса и посочих къде могат да намерят снимките, което беше достатъчно, за да започнат разследване. Няколко дни по-късно разбрах, че мъжът е замесен в схема за детска порнография в Deep Web, с която на работа на живот. Защо реши да ме затвори в мазето, все още ми остава загадка. Не знам какво планира, но със сигурност нямаше да е нищо добро. Агнес. Когато бях на 14 години, се грижих за 6-годишно момче на име Коди. Веднъж родителите му го оставиха при мен с малко инструкции, освен да поръчам пица за вечеря и да не му позволявам да влиза в спалнята им. Те също така споделиха един интересен коментар. Коди понякога се държал по-различно от другите деца, говорейки на себе си или на неговия въображаем приятел, особено когато играел с играчките си. Беше обяд и валеше силен дъжд.
Гледах старо шоу по телевизията в хола, а Коди седеше на пода и играеше с играчките, разпръснати по стаята. Коди през цялото време използваше името Агнес, като се държал сякаш играе с друго дете, което седи срещу него. Една от играчките от другата страна на стаята изведнъж се включи. Помислих си, че е странно, защото беше една от онези играчки, които трябваше да се активират с известен усилие. Попитах Коди как е възможно това и той ме гледаше и каза: Агнес играе с нея. Признавам, че беше малко тревожно да го чуя да казва това. Изключих играчката. Тази вечер, в последния час преди пристигането на родителите му, бях в банята и миех лицето си, когато чух почукване на вратата. Коди, попитах аз. Отворих вратата, но Коди не беше там. Погледнах по коридора и една от вратите накрая започна да се отваря бавно. Изключих осветлението в банята и тръгнах към стаята, очаквайки да видя, че Коди се опитва да ме изплаши. Вместо това видях Коди, който седеше на леглото в ъгъла на стаята и ме гледаше. Попитах го кой е отворил вратата, а той отговори: Агнес. Сега вече истински уплашен, взех Коди и отидохме обратно в хола, където останахме, докато родителите му се върнаха. Не споменах нищо за странните случки, но когато се обадиха да ме наемат отново няколко седмици по-късно, никога не отговорих на техния звон.